Vale. Väčšina? Malé, brat, som top. Ale zabili ani stream, čo? Brat, víš, kak skáče, ve? Čo, ja ti dám mod. Ja som umyšľal toto, sa nastrojíva. Ja napíšem niečo v čate. Mola tam mutne ma tam, čo? Smysel? А, вот самия YouTube има почти никакъв. Малък и голям дилей. Аз съм го направил на малък, защото ще играем компетки, нали? Да не ме преяват. Те нашите ги изчестиха, брат. Мале, сега като пуснах стрима, къв съм слаб. Е, сега затваряне. Чай сега. Направих татуито, направих там мод. Вате, какво става за кукът цъкам? Значи... Еба се диве. Е, пак е нещо. Е, малко намаля играта. Гледай, брат, аз ги късам. Ма къде? Де е тъпата бомба? А, то е Авера Дефюса. Авера, чакай е. Контратерорист. Охо. Но ето, то е по-добро. Борко, откъде ли ще никакъв таня, брат? Моля то, как утрикнахме. Come on, first, bro. Какво викаш? Помежду другото, качеството как е, бе? Добро. Чайче. Брат, искам виж един тапар как го прескочих. Какво да и гледам на конзолата? Да, 500. Бих цъкал на 40. А, да, той е добре, така е добре. Мачка бих цъкал на 600. Не, има дърпа го повече. Че е 800. О, то е много добро, а. Не, по е дръпнато. Радвам, брат, няма да дължа. Да, аз като се замисля, верно, от 100 нагоре няма много разлика. Скилт ли има някакви хора, е? Някакви скилт ли има?
майка НД баш им взема ушите. Нищо, работа професионал стример, брат. Мамка ти. Stop making fucking blown jobs on your microphone, kid. Искаш да пусна, се чуеш ли? Тропам децата. Ху, чай сега що тако. Чай сега. Audio input capture. Така, дефолт. Така, не. Чай сега ще спасим Борко. Ху. Е, не знам как да те направя. Той е много зле от към качество, бе, дева. Чай сега ще го дигнем за зрителите. Не, че някой гледа, нали, ви ба майката. Топа не мога го направим по-добро. Ами, лека нощ.